И сега нашия първи лектор днес, това е Евгений Кунев, занимава се с Python, програмист, пише код, чувал съм, че е бил писал нещо и на Cobol Maya, ама никой не знае. Това са митови легенди, ясно. И понеже малко ми се спи днеска все още, давам ви го той да, да ни разкаже по-подробно. Така. Тук няма микрофония и това е чудесно. Благодаря първо за този чудесен час, в който сте дошли. Казвам, че толкова хора са способни да станат този час и да дойдат до тук. Намираме се на OpenFest, ще си говорим за Python. И по-конкретно ще си говорим за разни начини, по които можем да правим асинхронни приложения, използвайки Python. Аз съм Евгений, това са някакви начини, по които, ако по някаква причина решите, че искате, може да се свържете с мене. Основното нещо, което е свързано с тази лекция, която ще говоря, която ще ви представя днес, е фактът, че много обичам да се занимавам с Python. Обаче, обичайки да се занимавам с Python, аз все пак съм реалист. И знам едно много основно нещо за Python и за Python комьюнитито, то понякога се движи малко по-бавно. Повечето неща, свързани с Python, обикновено са доста стабилни и хората не се чувстват много силно мотивирани да променят неща, които просто работят. Това според мен е причината, с която може да си обясним начина, по който се движат някакви неща и случват някакви неща в Python комьюнитито. Днес предстоявам да говоря пред хора, първо ще поговоря малко общи смешни приказки. Това е един албум на Сали Ерна, казва се Avalon, излезе през 2012 година. В него има една много яка песен, която се казва Seven Years. Интересен факт, горе-долу 7 години са минали от момента, в който е релизнат Python 3 през 2008. И до ден днешен много голяма част от кодбейса на Python, която ще намерите по open source проекти и по не чак толкова open source проекти, ако работите някъде с Python, обикновено има поне някаква част, която не е на Python 3 и дори до ден днешен понякога се случва хора да започват чисто нови проекти, използвайки Python 2.7. И това е малко крипи. Очевидно има супер много причини да не правим това и да предпочетем Python 3. Това са някаква част от много очевидните бонуси на това да не използваме Python 2, а да използваме Python 3. И с това приключвам да мрънкам. Основната причина за това... Само ли е по-добре? Окей. Страхна от микрофонията. Основното нещо, за което ще ви говоря днес, отново е част от тия точки. И това е non-blocking IO-то. За non-blocking IO-то в последно време има много голям хайп. Навсякъде и всички езици с всички различни видове технологични стекове, които хората използват. И това според мен е един доста добре обоснован хайп. Асинхронното IO решава супер много проблеми, които имаме с начина, по който правим софтуер. Основната идея, около която се върти това нещо, е execution flow на една програма. Какво представлява execution flow? Може да си мислим за някакво е такова просто нещо, в което имаме един код, който буквално се изпълнява по някакъв такъв начин. Нещо се случва, проверяваме някакво условие, влизаме в някакви бранчове на някакъв if, примерно, след това въртим някакви цикли и така нататък. Това е един много прост модел на някаква програма. Защо това е проблем? Много от работата, която се налага да върши нашия софтуер, е свързана под някаква форма с мрежови операции, четене, писане и така нататък. И освен това, знаем, че голяма част от езиците от типа на... За съжаление, трябва да го цъкна, за да тръгне. Много голяма част от езиците от типа на Python и JavaScript и така нататък работят по този начин. CPU-0 там по средата се раздава и прави някакви невероятни неща и останалите 300 000 кора седат отстрани и чирват за него, защото той е много як. Python го прави, JavaScript го прави, Ruby го прави, почти всеки много популярен език го прави. От друга страна, USG е популярният начин за опаковане на network application в Python. USG Application Server
И обикновено ние обичаме да си мислим, че там нещата се случват ето така. Имаме един application, който трябва да обработва някакви заявки. Една заявка идва, нашия Whisky Worker я обработва, идва втора заявка, нашия Whisky Worker я обработва и така нататък. Идеята е, че имаме много Whisky Worker, всеки от тях е един процес, той обработва последователни заявки. Красивия модел е това. Реалността по-скоро е това. Нали, нещата тръгват горе-долу добре, в един момент нещо се случва, ставаме супер популярни, примерно правим нещо, което е customer facing, хората изведнъж го харесват супер много и ни хващат с голямата бухалка. И съответно някакви неща, които идват като request там в началото, ние ще ги обработим някога. Една от причините за това е, че мрежите са бавни. И какво имам предвид под това мрежите са бавни? Е, това може да си представим, че е нещо, което прави един наш Whisky Worker, обработвайки някакъв request. Първо, нали, процес седи и чака да дойде някакъв request. Той request идва и той започва да го обработва. Какво представлява обработката? Прочита някакъв юзър от някъде, променя някакво поленце на този юзър и след това изпраща апдейтите за този юзър обратно към базата, да речем. Първото и последното действие на практика са някаква заявка през мрежа. Дали ще бъде към Postgre или MySQL, дали ще бъде към някакво Mongo, няма никакво значение. Говорим си с нещо през мрежата и в този случай, в нормалните синхронни приложения, това е един вид загубено време. Ние чакаме оттатъка някой да ни отговори. Нашия Whisky Worker седи и не прави нищо, защото чака базата да му отговори. Естествено, топлата вода е открита много отдавна. Това са неблокиращите сокети. Каква е основната концепция на неблокиращите сокети? Ние можем да кажем, аз искам някаква операция да се случи по мрежата, обаче не искам да седя и да чакам за нея. Аз знам, че тя ще отнеме много време. Междувременно процесът ще свърши нещо друго. Като дойде резултата, тогава ще мислим как да го обработим. Това много добре се връзва с концепцията за коротини. Коротините са някакви парчета код, за които може да си мислим като за функции, например, които взаимно си предават контрола по някакъв начин, една на друга. Като това може да става експлицитно, имплицитно и така нататък. И да речем, в този случай се получава нещо такова, което изглежда много по-сложно, факт, но е доста по-ефективно. Ако речем, че ето там най-вляво в ноу бранча на IF-а имаме някаква network операция, там нашия код казва, аз ще чакам нещо да дойде по мрежата и за да не седи процесора и просто да не прави нищо, ще отиде и ще почне да изпълнявам някакъв друг код. Там се стига до подобна ситуация и се продължава да се изпълнява някакъв друг код. И след като цялото това нещо се изврати и това dependency може да е много сложно, в някакъв момент ще се върнем обратно на мястото в първата коротина, защото там вече операцията е готова и може да продължим. Това очевидно в наши дни изобщо не е революционна идея, защото вече почти всички го правят в почти всеки език, понеже има някакъв агримент, че това е доста добро решение на този проблем. Това беше ситуацията в Python до относително скоро. Имахме async core, async chat, twisted, greenlit, event, tornado и още някакви неща, но това да речем, че са второто, третото и четвъртото са доста популярни решения. Първото е просто това, което идваше вградено в Python. Много набързо, async core и async chat са част от градената библиотека на Python и като цяло не са много приятни за използване. Дават ви някакъв много тънък рапор около select и poll call-ове, много е тегаво. От тези две библиотеки до бизнес логика на вашето приложение има супер много път, който трябва да извървите и на практика трябва да си напишете собствен фреймворк върху тях. Очевидно това не е супер яко решение. Twisted е, мисля, че едно от първите големи решения на този проблем. Той е събитийно базиран мрежови енджин, асинхронен, но много по-високо ниво на абстракция, отколкото async core и async chat. Може да се пишат web application с него, може да се пишат някакви генерални неща, които просто искат да правят асинхронни заявки през някаква мрежа към каквото и да било. Много е мощен, има доста повече boilerplate в него, отколкото в следващите неща, които ще ви покажа. Това е един примерен web application, който има само един endpoint, който отговаря на GET. Като цяло в Twisted повечето неща се случват с callbacks. Имате концепция за реактор, което е нещо като IO loop или event loop в, да речем,
Node.js или по-късно, както ще видим в Async.io. Имате протоколи, които са някакви начини, с които можете да се закачате към неща, които се случват в лайфсайкъла на един сокет. Основно реагирате на събития, като задавате колбеци за тях, което за някои хора е по-готиния начин. Аз по-скоро искам да ви убедя, че това не е така. Има deferreds, които малко приличат на фьючери или на промиси, но се използват по някакъв малко по-странен начин. Истината е, че с Twisted съм се занимавал общо взето николко, предимно от интерес, но като цяло той има малко по... бидейки по-мощен, той има малко по-сложен интерфейс да използва. Друг относително популярен вариант за корутини в Python вече си говорим са гринлетите. Гринлетите на практика са корутини, които обаче са направени по някакъв малко странен начин. Инспирирани са от стаклетите в... от тасклетите в стаклет в Python. Тоест, това са корутини, които си предават контрола по някакъв доста груб начин, много-много надълбоко в имплементацията на езика, с експлицитно предаване на контрола са. Код, който използва гринлет, изглежда горе-долу по този начин. Имаме един гринлет, който извиква втория и след това втория извиква обратно първия. Това може, естествено, да бъде много-много по-сложно. Важното, което трябва да разберем тук, е, че на двата реда, на които свичваме към друг гринлет, не строим още върху текущия стек, т.е. не извикваме нова функция, хващаме текущия стек, записваме си го някъде и почваме съвсем нов стек, който започва от другия гринлет. И това е странната част. Нещото, на което аз не съм много голям фен в гринлетите, е, че те разчитат страшно много на native код. В смисъл, има някаква си магия в тях, има много си магия в тях. Има много си магия в тях. Има 1,2% assembly код в кода на гринлет. Това е, не знам, странно. Мен това ме притеснява. Не ми харесва да разчитам на такъв код много. Гринлетите сами по себе си също са много мощен апарат, който обаче не решава проблема напълно. Той ни дава инструменти, с които да го решим. Върху тях идва Gevent. Gevent ни дава корутини, за които трябва да мислим много по-малко, отколкото ако използваме директно гринлети. Gevent отново използва гринлет. Тоест, ако имаме един такъв код, който просто прави заявка към три сайта и казва колко е дълъг респонс от всеки един сайт, ако изпълним този код, ще видим това. Нали, нещата са се изпълнили в реда, в който сме ги написали, просто сме получили респонс от Facebook, после от Twitter, после от Google, те са били дълги еди колко си и така нататък. Обаче забележете, първият код към Facebook е отнел 0,85 секунди, към Twitter 0,81 секунди, а към Google е времето, което ни е било необходимо за да ни отговори Google, е било много малко. Което означава, че ние не сме свършили работата много добре. Защото първо сме направили много дългите неща, за които сме чакали много дълго време. От друга страна е горе-долу все тази, така не че трябва да направим и трите и трябва да изчакаме общото време. Обаче, Gevent има един чудесен инструмент в себе си. Има Gevent Monkey модул, в който има една функция patch-all. Тя прави невероятна магия, минава и ни дава възможността да направим ето така. Единствената разлика тук от предишния слайд с код е, че отгоре сме извикали monkey patch-all и отдолу вместо директно да извикаме request data from URL, сме си създали три отделни гринлета и сме казали, че искаме да изчакаме всичките три да приключат. Отново, първо сме дефинирали гринлета, който си говори с Facebook, после с Twitter, после с Google. Обаче, понеже Google ни отговаря най-бързо, първо обработваме това, което ни даде Google. И съответно надолу по реда, по който получаваме респонси. Сега, как? Защо? Кой? Защо? Monkey Patch All хваща и Monkey Patch All супер много неща в стандартната библиотека на Python. Включително начина, по който се държат сообщите. Тоест, на всяко място, където може да се случи някаква IO операция, ние сме минали и сме Monkey Patch-нали някакъв метод, така че той да използва гринлети и да контекстуичва към някакъв друг гринлет, когато е на път да направи някаква IO операция. По този начин получаваме един такъв магически контекстуичинг, който ние не го виждаме в нашия код, но пак в някакви случаи е добре да знаем за него. И това хем е супер яко, в смисъл много е яко. Вие просто имате един код, той е огромен и работи синхронно и просто добавяте 5, 10, 20 реда, 100 реда код върху 10 000, и всичко става синхронно. Това е супер яко. Обаче, аз имам чувство, че е така.
смисъл, минавате из кормовата червата на езика и това е най-малкото да речем, че е опасно и е странно. Очевидно е полезен, спестява ни работата, която трябва да свършим сами, ако използваме гринлети. Може се пак гринлети. Мисъл, 1,2% assembly код. What the fuck? Assembly. Това е Python. Защо assembly? Така, и стигаме до Торнадо. Торнадо е също доста популярен фреймворк, веб фреймворк, но и фреймворк за асинхронни операции, за I.O. асинхронни операции като цяло. Поддържа както callback style организация на кода ви, така и фьючери и корутини. Горе-долу ето така изглежда аналога на предишния пример. В случая използваме различен клиент, с който печваме URL-а, изикваме URL-а, като го илдваме от нашия код. Отвънка извикваме нашата функция по този начин, като отново илдваме някакъв мап върху някакви неща. Тоест, едно илдваме един списък от каквото ни е върнало извикването на coroutine функцията. Илдваме фьючери или итеруеми от фьючери, като по този начин казваме, че за да продължи нашия код да работи, ние разчитаме на резултата, който ще ни дадат те. Фьючерите са относително прости обекти. Можем да изсетваме резулт, да им сетваме някакъв exception. Можем да се откажем от това някога да бъдат завършени, ако решим в някакъв момент, че вече не ни интересуват. Можем да проверим дали един фьючер е готов, дали е бил отказан, дали в момента се обработва. Можем да проверим какъв е резултат от изпълнението му или дали се е хвърлил някакъв exception. Като цяло това са начините, по които можем да кажем, че искаме някакъв код да се изпълни в някакъв момент. Можем да добавим callback, който да се извика, когато фьючера ни стане готов. Също така можем да добавим просто някакъв генерален callback към самия IO group. Runner класа в Торнадо е нещо, което ни дава спойката между корутините и callback стила, с който всъщност работи всичко отдолу в Торнадо. Той се грижи за това, когато нашата корутина илдне нещо, да се скеджуне правилния callback в IO, по който да се изпълни, когато това нещо бъде изчислено. Неудобствата, които ни дава това нещо, очевидно stack traces и за съжаление асинхронни итеруеми, с които трябва да се простим в някакъв смисъл. Така изглежда stack trace на Торнадо корутина. Виждаме отдолу, че се намираме в нашата корутина, обаче нагоре има Торнадо ген нещо си, Торнадо stack context, Торнадо IO loop. Имаме, много е трудно да проследим обратно всъщност коя корутина зависи от текущото извикване на нашата корутина, от което започва stack tracing. И това е в някакъв смисъл много трудно решим проблем. Торнадо има stack context, който прави нещо подобно и се опитва да реши този проблем, но той е доста тегъв за използване и в някакъв смисъл трябва да си донапишете ваши собствени инструменти, с които да го използвате. Като цяло stack context в самото Торнадо се използва за правилен propagation на exception-и между отделни корутини. Можете да си направите ваше хаки решение около него, което да ви даде stack trace. Сега нещо много по-различно. Много по-различно. Лалета. Това са лалета. Знам, че не се вижда много добре. Това са няколко знаменити пепа. Пеп 0380, който ни дава и от from синтаксиса, пеп, който ни дава concurrent future обектите, async IO support, това е initial пепа, който в крайна сметка не се реализира напълно, и накрая пепа, който ни дава async IO модула, във вида, в който вече го използвам. И тук идва най-големия enlightenment. Вградения async IO модул в Python 3.4. Имаме както low-level, така и high-level абстракции за боравене с асинхронни операции. Имаме много-много дълбок контрол над транспорти и протоколи, като това са горе-долу сходни концепции с това, което има в Twisted. Както протоколите, така и транспортите са концепции в някакъв смисъл заети от Twisted. До голяма степен на Async IO при създаването на Async IO са взаимствани много идеи, които се е видяло, че са добри и работят много добре, както от Twisted, така и от Торнадо. Имаме callback style интерфейси, имаме и корутини и фьючери. Основното, първата стъпка, която ни е необходима, това е yield from. Yield from се появява в Python 3.3 и като цяло просто ни дава възможността да делегираме
изпълнението на един генератор на друг генератор. Тоест, ако имаме един такъв тъп генератор, който бори от 0 до 10 и един тъп генератор, който бори от 10 до 0, можем да ги използваме двата по този начин, като просто първо извикаме yield from от първи и след това yield from от втория и така, вместо да се налага да въртим цикли сами в кода на последния ни генератор, просто ще делегираме изпълнението първо на единия и след това на втория. Ако погледнем първия, това ще бъде отново 10, от 10 до 1 и накрая просто двата, един след друг. Тук по средата между двете десетки се е случило ето това сменяне. Приключило е up to 10 и след това е започнал down from 10. Как Async.io използва това нещо? Използва го като подобно на начина, по който Торнадо прави корутини, които идват фьючери. В Async.io също идваме фьючери, но поради възможността да имаме yield from и да идваме навътре в нашите корутини, можем да идваме само по един фьючер. Тоест, фьючера, който е най-най-най-надобоко в този стек от yield-ове. Нещо, което представлява истинската асинхронна network операция в случая. И ето това е, така би изглежда част от кода, с който ще направим предишния пример. Казваме, че искаме да изчакаме извикването на request data from URL за всичките тия URL. A request data from URL ще изглежда ето така. Извикваме get, идваме от него, получаваме някакъв респонс. Самата get функция представлява това. В самия Async.io, тъй като той е част от стандартната библиотека на Python, няма вградени много advanced инструменти за HTTP, т.е. примерно няма да получите интерфейс, който е толкова мазен и приятен и лесен за използване, като на request, да речем, но може да правите общо взето всичко. По този начин отваряме connection, взимаме reader и writer, след това изчакваме от тях да дойдат някакви неща. Виждаме, че когато извикваме reader, readline, го използваме с yield from, защото това е момента, в който казваме аз искам да изчакам да дойде отговор от другата страна на тая конекция и чак след това да продължа. Тоест, там където имаме yield from, изпълнението на нашия код буквално ще спре, ще започнат да се изпълняват някакви други корутини, които са готови за изпълнение, или да се извикат някакви други колбеци, които са готови за изпълнение. И в крайна сметка след това ще се продължи с нашия код тук. И така изглежда output от този пример. Сравнително същия. Нали, респонсите са много по-малки и времето много по-бързо, понеже правим само, head request or something. Не следваме редиректа в случая, което request прави вместо нас. Нали, това не е много мазен интерфейс за HTTP, но е много, много добър и мощен интерфейс за нетворкинг. Async.io ни дава таскове, фьючери и корутини, като някакви основни относително големи концепции. Фьючера е обект, който представлява някакво изчисление, което някога в бъдещето ще се случи или вече се е случило. Това е важно. Този слайд беше оставен празен нарочно, за да сложите там любимата си шега за всички езици, които конвържват към Lisp. Фьючери and stuff. This guy gets it. Имаме корутини. Корутините са точно това, което вече казахме. Парчета код, които по някакъв начин си предават информацията едно на друго. Използваме ги с yield from. Трябва да бъдат декорирани с async.io coroutine, като всъщност това е препоръчително и е повече за документация. По принцип самата имплементация на event loop-а в async.io може да работи и с обикновени генератори, стига те да идват фьючери. Тоест, стига те в крайна сметка да идват фьючери. Двусмислицата между coroutine като функция, която дефинира coroutine и coroutine като инстанцията на функция, която дефинира корутина, в някакъв смисъл е умишлена и е консистентна със същата двусмислица, която имаме при генераторите. Тоест в Python, когато говорим за генератор, в някакъв смисъл може да говорим или за функцията, която като извикаме ще получим итеруем генератор, или за самия итеруем генератор. Причината за това е, че в крайна сметка отдолу двете неща са имплементирани с един и същи тип обекти в Python, особено в 3.4. Таска е упаковане на корутина в фьючер. Тоест една корутина, както казахме, сама по себе си е просто един генератор, който в някакъв момент ще иде някакъв фьючер. Таска, упаковайки корутината в фьючер, ни дава възможност да откажем нейното изпълнение в някакъв момент, като извикаме cancel, да изсетваме exception и така нататък. Обаче, имат един слон в стаята. И това е факта, че използваме генератори за всичко. Генераторите са много яки и се използват за много неща. И хората, които пишат Python,
много обича да използва генератори. Това е един от много яките фичери на езика. По този начин започваме да ги използваме за нещо по-различно от това, за което сме свикнали да ги използваме досега. Yield вече има две значения. Yield може да бъде някакъв следващ елемент, когато просто използваме генератор, както сме го правили досега за итеруеми, или декларация, че чакаме нещо да се случи преди да продължи изпълнението на нашия код. В двата случая имаме някаква различна семантика и това в някакъв смисъл може да бъде объркващо. И какво ще се случи, ако се опитаме да ги умешаме? Имаме този код. Той е синхронен, никъде няма никакви асинхронни неща, всичко блокира, обаче е супер готин като интерфейс. Защото отдолу можем просто да кажем for line, in line, edit. Какво си по средата, кога се случват network заявки, кога не се случват network заявки, изобщо не ни интересува. Всичко е напълно прозрачно за нас и това прави крайния ни клиентски код отдолу много по-готин и приятен за четене. Какво ще стане, ако се опитаме да го направим асинхронно? Ще кажем yield from client get и yield from response read и накрая ще yieldнем line. That sounds fair, right? Не. Не може така. Не може хем да yieldваме фьючери и да сме генератор, хем да yieldваме неща, които не са фьючери, т.е. хем да yieldваме фьючери и да сме корутина, хем да yieldваме някакви неща, които не са фьючери и да сме просто обикновен итерем генератор. Трябва да си изберем едно от двете. Са, всеки проблем си има решение. В конкретния случай, всеки грозен проблем си има още по-грозно решение. Две възможни неща, които можем да направим. Имплементираме си наши изключения, с които да хендълнем тия проблеми и използваме стражари. Sentinel. Стражар е много по-яко. Освен това, очевидно не можем да използваме просто генератор. Трябва да си използваме обикновен итератор с дона-дона, next и така нататък. Какво правим? Създаваме си итеруем обект, който сам си итератор, който има next метод, който е корутина, който прави някакви асинхронни неща. И ни трябва Sentinel. Защо ни трябва Sentinel? За да го върнем накрая. Понеже не можем да хвърлим stop iteration в нашия код. Ако нашия код хвърли stop iteration, това означава, че итерирането е приключило, т.е. корутината е свършила изпълнението си, т.е. IO loop-а ще го хендълне това по някакъв начин, който не значи това, което ние си мислим, че значи. Essentially, ако итерираме отвънка, нашия обект ще изглежда все едно е безкрайен. Тоест, никога няма да се стигне до момент, в който ще хвърлим stop iteration, защото дори да се опитаме да го направим, IO loop-а ще хване този stop iteration и ще го третира като нещо друго. Затова се налага да си имаме Sentinel обект и да си проверяваме за него всеки път, когато получим следващия елемент, да знаем дали не сме приключили. Животът е ужасен. И ние го мразим. И все пак, нали, след всяко много гадно нещо, идва някаква форма на решение. В случая с Python, това е async await синтаксиса, който се появява в 3.5 от преди около месец и нещо, и страхотният невероятен PEP 0492. Какво ни дава това? Ето този код, който видяхме преди малко. Не мигайте. Става ето този код. Мигнахте. Ето този код. Става ето този код. Заменяме yield from с await и вместо да декорираме функцията си с async coroutine, просто слагаме едно async пред самата дефиниция. Така нашата функция е дефинирана като коротина. Вече имаме синтаксис вътре в самия език, а не просто тулинг отгоре, който ни дава възможност да декорираме някакъв такъв тип взаимоотношения между кода ни, между части от кода ни. И съответно, нашия main става async dev main и вместо да правим yield from async await, правим await async await. Това е някакъв много-много прост пример, който основната му цел е да го използвам да ви покажа ето тази картинка. Какъв е механизма на цялото това нещо? Event loop-а има някакъв таск, той му казва почни да работиш, тавка изпълнява корутината, която се съдържа вътре в него. Корутината в някакъв момент казва аз искам да await на compute от 1 и 2, compute върши някаква работа, казва аз искам да await на sleep 1.0, това вече ни връща future, а не някаква корутина. Този future пропагейтва обратно назад до таска, таска вижда, че е future и казва на event loop, окей, аз чакам този future за да продължа, прави някакви други неща и чак когато е готов, ще продължа нататък. И съответно в някакъв момент този фьючер е готов и се случва същото нещо. Какво получаваме от async await синтаксиса? Някакви благини от сортата на aiter, yanext и async for, които са много важни.
решаваме нашия проблем поне на половина, като вече можем да използваме ето това. Можем да използваме iter, с което дефинираме как да вземем, как асинхронно да вземем итератор за нашия обект, и anext, с което да дефинираме как асинхронно можем да извикаме следващия елемент на нашия обект. Отвънка всичко изглежда почти по същия начин, с малката разлика, че пред фора се появява един async. Това означава, че for цикъла ще се погрижи за това да awaitне извикването на iter и след това да awaitва всеки път next-а. Обаче как спираме? Нали се разбрахме, че stop iteration значи други неща? По най-лесния възможен начин. Появява се нов exception в езика, вграден, който е stop async iteration, и съответно както за foreign имаме stop iteration, за async foreign имаме async stop iteration. Stop async iteration. И освен това имаме много яки stack trace-ове. Нашата функция отдолу, функцията, която е извикала, т.е. нашата коротина отдолу, коротината, която е извикала отгоре, и чак нагоре вече някакви неща в самия език. Обаче има още неща. Имаме aenter и aexit, които ни дават същите неща, само че за контекстни менеджери. Примерно може да си направим един такъв асинхронен логър, който отива и пише някъде в... към някаква друга машина информация за това какво се случва в нашия код. И това е много яко. Това е само за обяснение, за да не изглеждат тъпо следващите слайдове. От дефинициите на Async Await синтаксиса в самия PEP, самородните коротини не трябва да имплементират iter и next, т.е. native коротините, понеже те всъщност не са стандартни класически итератори или генератори. Те имат някаква по-друга вътрешна конструкция. И съответно не можем да ги подаваме на iter, list tuple и така нататък. Ако се опитаме да извикаме тези методи върху native коротина, ще получим грешка. Ако се опитаме да юднем от тях, ще получим грешка, т.е. не решаваме проблема с асинхронните генератори напълно, защото в крайна сметка отдолу имплементационно двете неща продължават да споделят страшно много код. Коротини, които са базирани на генератори, могат да идват от native. И isGenerator и isGenerator function винаги връщат false за native коротини. Т.е. имаме добро разделение между тия неща. Важното в случая, което искам да остане като overarching концепция, е, че в бъдещето на Python има супер яки неща, които ще се случват. И част от тях вече се случват. Нали, смисъл, async IO и async await синтаксиса са някакъв много голям импрувмент, като със сигурно ще се случват още някакви неща в тази насока, за да се доушлайфат. И нали, очевидно имаме още една причина, която можем да добавим към всичките тия неща, които сме си повтарали досега. И за да се импринтне този меседж по-добре, ви давам панда гушка щъплава. Така, имаме около 15 минути за време за въпроси. Здравей, значи Async IO прекрасно решава проблема, когато трябва да чакаме и CPU-то да не седи да не прави нищо. Как това нещо се вписва в мултипроцесинг? В смисъл, имам много корове, искам да ги изпълня на 100%. Ти можеш да продължиш да правиш в някакъв смисъл това, което си правил досега. Тоест, да речем, че до сега си решава проблема, като имаш страшно много ядра, на които вървят много процеси, които са уизги уъркъри. Чудесно. Обаче момента, в който ти уизги уъркъри започнат да не ти стигат, какво можеш да направиш? Си купиш още желязо, сложиш още процесори и така нататък. Вместо това, всеки един уизги уъркър прекарва някаква добра част от живота си в това да чака за нетворк. Тоест, ти можеш да получиш бонуса от асинхронното IO on top на факта, че имаш много, много ядра. Всеки един уизги уъркър ще се превърне, да речем, в стендалон питонско приложение, което използва Async IO, или в торнадо приложение, или нещо от този сорт. И вместо уизги уъркър ще имаш един процес, който ще обработва много повече заявки, отколкото един уизги уъркър, поради факта, че не блокира, когато чака на някакви външни депенденсите по мрежата. Ако до момента процесите ти са, в смисъл до момента си бил
multi-process safe, това не би трябвало да се отрази, ако постепенно започнеш да мигрираш кода си към това. Нали, единственият даунсайд там е, че това се случва с някакво добро количество рефакторинг на код, което е невъзможно. И в някои случаи, нали, особено това с генераторите, които изведнъж стават нещо друго, това създава някакви главоболия. Това е единственият консидерабъл такъв даунсайд на това да мигрираш към Async.io или към Tornado или към някакво друго нещо, което ти предоставя такъв тип интерфейс. Здравей, понеже всички примери, които даде, бяха с някакви мрежи, това нещо работи ли за бази данни и за файлови системи? Примерно MySQL, NFS и така нататък. За бази данни има начин, по който можеш да го направиш с малко твой тулинг. Като там основният проблем идва от това, че се налага да синхронизираш сесии по някакъв начин. И това е малко трики. Ако имаш база данни, с която си говориш, обикновено ти го правиш, да речем, в някаква транзакция. Това означава, че ти имаш много конкурентни транзакции, които всички живеят в един процес, в един тред и трябва да си малко по-внимателен в това как ги менеджваш. Тоест, там имаш недостатъка на това, че срещу тебе базата обикновено очаква да бъде достъпвана много по-последователно, отколкото ти ще го направиш всъщност. Там е трики. Ако правиш някакви по-сложни неща, най-вероятно ще трябва да внимаваш повече в това как менажираш отворените конекции към базата. Нещо направено или не? Направени готови решения за това все още няма. Различните хора имат различни идеи за това. Едно от нещата, за които знаме, че към момента, примерно създателя на SQL Alchemy е на мнение, че за съжаление най-добрият начин да се използва SQL Alchemy в асинхронно приложение е като просто си пускаш методите, които използват SQL Alchemy в отделен тред. Пускаш ги в тред пул и твоят асинхронен код чака да завърши нещата в тред пул. Имаш интерфейс, с който това да стане лесно, с процес пулове или с тред пулове. Даунсайда на това е, че дигаш тредове, дигаш процеси и така нататък. Но имаш достатъчно хубав лесен интерфейс за това. Някой с други въпроси? Значи ти каза едно изречение, което каза бързо, но на мене ми се стори много важно и то е, че не можеш с Async.io да пачваш съществуващи библиотеки като requests. Правилно ли съм го разбрал това? Да, понеже там имаш различен... Essentially имаш различен код. Тоест, корутините в Async.io са някакъв различен тип обекти. Requests не може да бъде пачнат просто е така лесно, поради факта, че трябва да отидеш отдолу в червата му, да смениш някакви неща, които правят всъщност network заявките с асинхронни колове и оттам нататък целият стек нагоре трябва да бъде само от корутини. Момента, в който правиш network заявка на някъде, кода, който извиква тази network заявка, трябва да е корутина, за да може да awaitне заявката. И съответно това, което извиква твоята корутина, трябва да е корутина, за да може да awaitне твоята корутина. Turtles all the way, в случая up, по стека. И това е неприятният момент, в който трябва да се рефакторва много код. Това е причината да няма добра, готова, стабилна Async.io имплементация на requests. Понеже някакви неща там трябва да бъдат пренаписани. Освен това, request, както много други супер популярни питонски модули, за съжаление, ужасно много зависи от глобален стейт, който като отидеш в нещата с корутините, просто е... Добре, то request е една библиотека, но има още стотици в общи линии, които през Givent ги получаваш out of the box. Това включва файлови системи, всичко с мрежи. Да. И защо тогава Async Await е по-готин от Givent? Защото Async Await използва Python. В смисъл, това е разликата, зависи кое искаш да правиш. Async Await е питонското решение на проблема. Givent в някакъв смисъл заради Greenlets е хак. Т.е. ти екстендваш интерпретатора и го караш да се държи по някакъв много по-различен начин. Essentially това е същото като да решиш да използваш Stackless. Супер окей е, просто Stackless е друг вид питон. Двете неща решават по много различен начин проблем. Едното го прави като отива и казва интерпретатора на Python не е достатъчно добър, затова ние ще го променим по нашия начин.
Добре, за да не получиш нервна криза, няма да питам кога ще се появи в Питон 2. Async IO има за Python 2, каза се Tulip, използва и от вместо и от From. Други въпроси? Има ограничения. Други въпроси? В такъв случай аплодисменти. Само преди да